Здравейте, ютубъри! Днес ще играем Hide and Seek в един сървър. Много яка игра, но сега да почнем. Не сме все още. Трябва да отидем да штракнем на табелката, майче виши. Мали, къде беше табелата? Добре. Трябва да отидем. Играта си е много яка. Преди малко изиграх един гейм, но беше яка. И надявам се на вас да ви яка, ще дам лайквито. И сега трябва да штракнем на никоя табелка. Имат 0 его. Тук идваме. И гейм старт. Аз съм TNT хора и трябва много бързо да се изпарявам. Трябва да намеря нещо като подобно като TNT. Ти какво е? Дами и господа, сега ще разберем къде са Scream. Е, така ще Scream. Ух, те не мога да се поставя. Аз съм си кар да ме намеря. О, браво на мен, един меч ми дадох. Его моето място, дами и господа. Никой не може да ме намери, защото съм про. Кой е този? Да не е никакъв. Фък, хора, фък. Да не ме намери, дано. Молете се и ви, че трябва да спечелим един гейм. Адем, please, for your mom, ади. Ей така. Не. Ще окюнем ли, дами и господа? Но нямаме такава съдба. Фък, добре. Това викане беше напразно. След малко ще ме пусни. Аз да гоня хората. Това и чакат малко. Айде по-бързочко, де. Трябва ще чакаме. Айде, до кога ще чакаме? Его, тук сме. Се убим хората. Но аз не знам къде са хората. Трябва да убием един поне. Няма човек за сега. Да ти бостата убима преди малко. Така сега... Тук да проверим още веднъж, но няма никой. Ела, ти много маса няма и там. Но ще проверим. И пак сигурно ще да губим. Тук няма човек. Сега пуснама преди малко също TNT жертва. Аз казвам нещо като дърт. Той е най-лесно. Намерихме един, дами и господа, и той се движи на мен мотиви. Карайте без него. Сега ще губим, няма да пресняте. Сам синито все пак. И той е литна ли, какво става, аз не мога да следвам. Его, дами и господа. Видях жертвата. Но много бързо бяга и не мога да я следвам. Ще оставя на природата. Що не умре. Аз просто не мога да изследвам, много силно. Сега на вода отива. И той надявам се да уби Георги. Той след това преди малко мен ме уби. Мали, той е много тъп хора, той не вижда, че има човек. Его, да ми господа! Его! И бам! Тук ли беше? Чакай, къде отиде бока? Убил го. Ура, бих. Не съм го убил. Бих ли го? Чакайте, тук да не е някъде, че ме съмнява малко. Тук няма хора. И така...
Значи загубихме нещо. Сега тук да проверим дали има нещо. Ай, тук няма нищо. И айде да я намерят и още двама остават аз. Но трудна работа малко да обиш тук хората, но какво да се прави. Сървъра не е български, да знаете хора. И свършва. Тук няма хора и ние пак загубихме, браво на нас. И отиваме още да изиграем още няколко гейма. Да не кажа, че хайде не си на Minecraft е много як. Той много як винаги не между другото. Хората се редят на опашки да играят. В момента его. Айде бързо, бързо. Сега трябва да ни пусне. И трябва да изчакаме малко според да заредя арената. И какво правя там. И сега след 30 минути почваме хора. И така ние ще продължим след 30 секунди. И така остава 3 секунди. 2, 1 и го. И мен му постана да убивам хората този път. Отдолу трябва да мина, да. Не, да какво ни зареди? Айде де. Ще не оттъпвам. Ще не ме пуска. Ако става времето ми са хаби и пъл. Ай го. О, какво стана, какво стана? Вел. Бих ли? Вел. Браво на мене, браво. Не съм убил човек от 30 години. Плюс стана Майнкрафт. Така. Чакай да проверя. Аз тебе синко. Така. Тук няма никой. Тук дървен. И тук хората лефнаха половината, смятайте. Аз съм сикър, мали. Как ще ги килвам аз? Той аз трябва да лефна. Дай ми го задава, няма да лефна. Не съм много като тях. Ако не мога да си изиграя, ще си изиграя играта. Те пак за ти ще имаме в момента. Я тук на TNT-то дали има нещо. На TNT-то няма нищо. Тук да проверим още веднъж. Ама няма нищо. И пак не можах да скоча. Но няма да му и пак те ще спечелят. Тук няма никой. Имам изтели 190 секунди. Тук няма хора. И пак ще загуби. Право на нас. Тук да няма нищо. Аз мапа не го знам да ви кажа честно. Сервера играе около 2 дена стана. И това ми е третата игра, може би. Добре, значи няма тук. Баците са се скрили бавно, много добре са скрили, дами и господа. Аз не мога ги намеря и ви убихме само един и няма повече. Дами и господа, намерихме нещо. Бъти годе, хора. Много бавно, бързото, той човек не мога да ме стигне, нямаме спид по-шанти поне. Бати нечестното хора, това си... Оня ще къде замина, аз да варя гоня, това е малко нечестно. Даже си много нечестно. Аз да я знам този голд къде отиди. Голд, къде си? Голд. Ще правим голдинки от тебе, къде си? Той избяга човека. Той го хвана страха нуба. Добре да го гоня сега искат. Бе, аз не мога, не знам къде отиде даже. Дами и господа. Сега
Няма хора просто да ги тръпя. И те си печелят просто. Не можах да намеря човек. Това видимо съм няма. Ти кой бе? Аз викам, че е нищо. Имам една минутка. И аз мисля, че не успея. И стига де. Къде беше? Съмнявам, тук имаше нещо. Дали има нещо? Цели 30 секунди има, но няма да може да намерим двама човека. Аз само един все пак. И няма била в хайт синк. Убихме само един. 10 секунди още. Его, дами и господа, ще го би. Бати ми честно, дами и господа, но един удар трябваше да умре. Но нещо не умре. И за съжаление, така си. Но все пак ударихме, дами и господа. Ако имахме преднина 10 секунди, можеше само с един хайдър да ни бият. И можеше и да бием пък. Там 8 човека ли? Един. Имаме. Сега чакаме малко, дами и господа. Ще направим още 2 гейма и се връщаме след цели 50 или 50 секунди. И така остават цели 2, 1 и започваме. Аз съм Редстоун! Хора, спасявайте се, че той Редстоун малко не му вярва. Трябва много бързо да бягам. Трябва да съм мощен. Трябва имам мускули. Да, намерих си местенце. Тук ще скрин, дами и господа. Но може и да не намерят. Хайде, изчакам малко. Майче. И его, най-накрая Редстоун съм. Аз съм Редстоун. Аз съм... И след малко се връща. И пак сме тук. Имахме проблем с нета малко. И сега те се оправи и ще започне нова игра, и за съжаление така стана. Като имаме лошо интернет. Но вече няма да ни се дава проблеми, поне тъй стана. И сега. И аз ще сложа клипа на пауза, докато не започне играта. Докато им станат цели 5 секунди и за малко ще кажем чао. И пак сме тук, здравейте пак и започваме минигеймса сега. И да, и аз съм Айрон! Ето тук. Дами и господа, аз ще скрия лесно, няма лесно. Ето тук се скрия. 3, 2, 1 и съм Айрон! Нали? You are... За какво не се получи? Стига! Убиха ме бързо. Жалко. И ще чакам няколко секунди. Ама някак си някой би бил при мене или ме ядал. И така. Сега трябва да ни върне обратно, ако не... ето. Сега ще го убием, който беше. Пас пак, хубаво. Тая тиква май не си на мястото. Или на мен видно. Не те си. Така, няма нищо излишно както трябва. Колко си... един памасик, един хайде. Сега ще го намерим сигурно. Двама сме все пак. И аз искам да го намеря този път обаче, но няма да спре. Мой да TNT. Или лампа.
Така, нищо няма. Бати тъпото. Нещам се тъпо. Нещо не се ли движи. 190 секунди имаме, па не може да намерим един играч Балмарат. Няма никой, който го бия. Пак ли те ще спечелят? Мразя и тека става, дами и господа. Значи този минигейм ще е провал. Это голям. Оня човек да я намери, що не го намери. Аз викам, че оня. Викам, че някой идва. Да му трепи, аз пък забравих, че съм. Не си каш съм. По-точно. Никакъв нищо ново, тайно, някой се е скрил сигурно. Който аз не можах да намеря никой, да ви кажа честно. И пак сме провал. Да не от другата страна, как да скоча това? Аз търся тук на максимум, обаче няма нищо. Тук сме извали. Тук му откриха мене и му убиха. Той TNT там малко не ми харесва. Тук няма го. Така. Какво не можахме да го намерим? Ударихме почти всичко, но няма нищо. Все още арената след 60 секунди ще премахне. Няма да има арената. Към тук да е... Това ще е пак провал. И то пореден. Така. Оня човек и той не можа да намери, иначе пак сме провал. Няма ли... Лампата, майче тя. Не е тя. И браво на нас пак загуба. И мисля да изиграем последна игра. За този видеоклип. Или може би, може и да играем. Не, и за това, за този клип, ще изиграем още една игра само. Да, този клип и това е. Wait, please, wait. Аз не мога wait. И след 50 секунди се връщаме, дами и господа. И дами и господа, останаха цели 3 секунди, 2, 1 и даваме. Аз съм тиквичка. Сега. Какво ще правим, брат? Си вря. Какво ще правим, брат? Какво ще правим, брат? Ти си вря, брат. Дяди, и тук ще се скрия. Той ще може да му намеря Георги едно добър, да ви кажа наистина. Признавам го. За нуб. Просто ще стоим. Може да я намерят.
този род мой да бим. Защото хайдерите си ми повече брал на нас. Нали, то ми казва по един час, аз на вас ми говоря. И така ще стоя тук. Казвам, че не мога да се скрия там. И така мога. И да, ще ви дам IP-то в описанието на клипа. Сървъра си е як. Той си е нов. Не гледайте това е колко си кара и хайдера има, когато натисна тап. И така сървъра си... ще падам батерията. Сървъра си има много хора, но тук не може... Тази арена не може да видим колко хора има. И останахме цели 3 човека. И един сикар. Няма как мен да ме намерят просто. Много добро място ми даде и тиква баш ми даде и да. Трябваше дърво да ми даде. Но много още по-добре ще да се скрия, наистина. И цели 165 секунди изтичат. Някъде около 2 минути има. И 2 минути и половина има. И трябва да се стоиме така, че иначе ще напръснат от бой. И може да спечелим. Стикара не вярвам да ма би Георги или как беше той. Един Георги или как беше. Ето е майче не гони. Георги. Така, ще изчакаме още 135 секунди. Малко е скучно, да, разбирам, но... Ако играете вие, ще ви е много по-интересно, според мен. Сървъра има си също... Двама умряха, дами и господа. Има цели 2 минути. И аз мога да умра. Двама на двама сме все пак. Остана ми още малко живот. Молете са, дами и господа. Олей, Хайдър умре, само аз съм Хайдър. 90 секунди. Минута и половина. Дали ще може да успеем? Или просто ще ма килнат? 80 секунди. Остана още 75, 74, 75, 70. Той ще идва, дами и господа. Моля, още една минута. И аз ще умра. Има малко живот, 50 секунди. Дали ще може да издържим? 35 секунди няма да можем да издържим. Някой ще му отрепи, сигурно. Всичко зависи от мен дали да ще бим. 30 секунди. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 15, цели 9 секунди, дами и господа, може да бием. Бихме, аз съм велик. Чакайте само да ми напише ура, така. Видяхте как се прави. От няколко опита вече се научих как и това си е много лесно просто. Ако искате някой път да играете с мене, ще ви дам скайпа си в този сервер да играем Kaiser. И това беше клипа. Абонирайте се за мене, ако харесате клипа също, коментирайте дали искате да играете с мене в този сервер. Ще дам IP и скайпа си също. И чао, дами!